Сега отиваме към Варна, където българският научно-изследователски кораб Свети Свети Кирил и Методий днес се завърна от Антарктида. С каква емоция го посрещат там и какви са резултатите от експедицията, ще разберем от Емил Дамянов. Емо, здравей! Здравейте от борда на кораба Свети Свети Кирил и Методий. Преди броени минути той е акостиран на морска гара тук. Наистина един доста емоционален момент. За да коментираме темата, тук при мен сега е ръководителят на мисията, професор Христо Пимпирев. Здравейте! Здравейте! Много съм щастлив, че съм отново на борда на научно-изследователския ни кораб 421, Светите братя Кирил и Методий. Това е за мен един много вълнуващ момент, защото преди един месец аз бях на кораба в пролива Дрейк, в Антарктида и в момента този кораб се връща обратно от там, откъдето тръгна, от Варна и се връща отново във Варна, което доказваме, че ние сме една морска нация, че ние не сме една забутана държава в източния край на Европа. Ние може да кръстосваме световните океани с научно-изследователски кораб. И доказахме и на много скептици в България, които предричаха, че още на първото плаване кораба ще потъне в Атлантически океан. И даже имаше писма от доста високи места, които искаха да забранят плаването и щехме да си останем една забутана държава. Сега не мога да не съм горд, когато моряци, капитани от нации, които са покорявали и са откривали нови континенти, ние не сме съществували на картата на света, тъй като сме били в пределите на Османската империя, а сега пренасяме за тях материали в Антарктида и правиме научни открития с наши чуждестранни колеги, които са изключително ценни. Аз си спомням, че бяхте определили първата